Следва пазарният коментар на доктор Магдалена Иванова, главен редактор на сайта BloombergTV.bg. Здравей, Маги! Здравейте, колеги! Какви са настроенията на пазарите в началото на седмицата? Негативни са в момента настроенията на европейските пазари. Индексите в Европа отчитат спадове. Причината това е третата вълна от пандемията на коронавирус, която поставя под съмнение зараждащото се икономическо възстановяване в региона. Германия удължи ограничителните мерки с още няколко седмици. И това със сигурност ще се отрази на търсенето на енергийни продукти и като цяло на най-голямата икономика в Европа, пък и не само. Индексът Сток 600 отчита спад от 0,5% в по-ранните часове на днешната сесия в Европа. Основните засегнати така компании, това са компаниите свързани с пътуванията, цикличните акции. Негативна беше сесията и в Азия. Това, което мога да кажа обаче за вчерашната сесия на Уолл Стрит е, че технологичният сектор поведе се пак ръстовете на Уолл Стрит. S&P 500 записа ръст от 0,6%. При нас DAX повишението беше с малко над 1%. Dow Jones също успя да запише леко повишение. Акциите на автомобилният производител Tesla успяха да прибавят над 5% към стойността си. При Apple и Microsoft поскъпването беше с понад 2%, така че наистина технологичният сектор вчера се отличи много силно в щатската търговия. В Европа и вчерашната сесия видяхме сериозен натиск върху европейските борси, но знаете новината с която започна седмицата, това е така невероятното отражение, което имаше върху турските активи, турската фондова борса и съответно лирата пострадаха сериозно след решението на турският президент Ердоган да смени управителят на Централната банка, след като през миналата седмица беше предприет ход към по-голямо от очакваното повишение на лихвените проценти. И можем да кажем, че именно волатилната турска лира и съответно натискът, който така имаше към турските активи, се усещаше като напрежение на борсите в Европа. И тази ситуация продължава в рамките и на днешния ден. Но интересен акцент от вчерашната търговия в Европа е, че автомобилните компании се представят много силно. Акциите на Volkswagen и на Porsche поскъпнаха съответно с 7% и 8,9%, след като Deutsche Bank значително повиши целевата си цена за книжата на двете германски автомобилни компании, а и както се шегуват някои анализатори напоследък, инвеститорите харесват електрически автомобили и съответно в момента харесват и Volkswagen. Наистина последната седмица така много силен интерес към акциите на германски автомобилен производител. По-конкретно да погледнем отново към Турция. Как се представят турските активи в момента? Натискът продължава. Това, което се случва в момента е, че наблюдаваме най-големият така двудневен спад в стойността на турските акции от 20 години насам, след като колебанията на пазара продължават след изненадващото уволнение на гуверньора на Централната банка през уикенда. Борсата в Турция дори спря за кратко времено търговията. По-рано днес подобни ситуации имаше и във вчерашния ден заради така сериозната волатилност, която се наблюдава. Акциите по-рано днес отчитаха загуба от 5%. След прекъсване на търговията този спад беше удължен до 7%. Турската лира, можем да кажем, че все пак успява да се стабилизира в момента, макар и на рекордно ниско ниво. Търгува се 1 долар в момента за 7.8161 лири с така минимално повишение отчита долара спрямо лирата. Но пък в крайна сметка към вчерашния ден лирата изгуби цели 15% от стойността си. Така че наистина сериозен натиск, можем да кажем, че се наблюдава в турските активи. Сериозно пострада банковият сектор на фондовата борса в Турция. Вчера в рамките на търговията близо 10% достигна спада, който отбеляза
индексът, следящ финансовите институции. Притеснителна е ситуацията. За съжаление, анализаторите коментират, че до такава степен е загубено доверието на инвеститорите към турските активи, че то много трудно може да бъде възстановено и вероятно спадовете ще продължат и в следващите дни. Голяма изненада, така може да се обобщят чуждестранните реакции за смяната на гуверньора на Турската централна банка. Във вътрешен план рокадата се смята за част от по-голяма реформа на президента Ердоган. Това заяви в предаването Бизнес Старт журналистът Мехмет Юмер. Да видим още от коментара му. Страхът доминира. Значи за Централната банка не само вътре, другата така позиция е да се върви към някакво контролиране на имуществото, вече непознати дори. Аз, понеже не съм в така специалист в икономическата, аз по-скоро следа и политическите проблеми, свързани с Турция, но и навън това се посрещна с голяма изненада. Смяната на шефа на Централната банка. Сега вътре се правят някакви политически сметки. Явно се чака от тук нататък да се огласи и някакво правителство, някаква правителствена реформа и така нататък. Но вижте, президента Ердоган е свикнал, той от 94-та, откакто е кмет на Истанбул, после 2002-та те дойдоха на власт. Той успява да убеждава своя електорат, като казва, вижте, ние все идвахме от кризи и все водиме Турция напред. А чуждестранните реакции какви бяха? Бихте ли ги въобщили? Много се притесниха. Тоест, горе-долу коментаторите казват, че икономическите анализатори, че това вече е много трудно турската лидера да се върне назад. Тоест, тя повече ще губи позиции спрямо американския долар, отколкото обратното. На този етап се правят по-скоро инвестиции в злато, но на този етап гледам и там вече са много предпазливи икономистите. Явно Ердоган може да цели следното, защото това, за което говорим в момента с вас, има пряка връзка с политическата ситуация в Турция, а икономическата е следствие. Магия, какво се случва на петролните пазари? И там борсите светят в червено, петролът поевтинява на фона наистина на удължаване на ограничителните мерки и притесненията, свързани с третата вълна в Европа на пандемията. Във вторник цените на петрола са надолу с повече от 1%. Брент поевтинява с над 1% до 63,88 долара за барел. При американският лек суров петрол спадът в цената също е с над 1% до малко над 60 долара за барел. Наистина сериозни притеснения поражда Германия, най-големият потребител на петрол в Европа, която удължава блокадите си до 18 април и помоли гражданите си да останат през това време основно у дома. А миналата седмица базираната в Париж Международна агенция по енергетика намали прогнозата си за търсенето на суров петрол през тази година с 2,5 милиона барела на ден, като се очаква, че глобалното предлагане на петрол ще надмине търсенето през втората половина на годината. А в понеделник пък Нигерия, най-големият производител на петрол в Африка, намали официалните си продажни цени за април, предполагайки, че доставчиците се опитват да стимулират продажбите. Ангола пък вторият по големина производител на континента и ключов доставчик за Китай, все още няма непродадени доставки, все още има непродадени доставки за април, знак за липса на интерес от страна пък на китайските рафинерии, т.е. все сигнали, които са притеснителни по отношение на търсенето. А пък по-късно днес очакват данните за запасите на Американския петролен институт, които пък ще покажат какво се случва именно с запасите в щатите. Така че виждаме натиск сериозен към петролните пазари. А ние знаем и през миналата седмица продължаваше нисходящата тенденция при петрола.
Очевидно е, че трудно в момента може да бъде стабилизирани цените на едни по-високи нива, предвид ситуацията в световен мащаб. Ти спомена Германия. Здравната криза накара Централната банка на страната да преразгледа очакванията си за икономиката. Колко съкрушителен е последния доклад на Бундесбанк? Съкрушителен е. Предупреждава се за очакван голям срив на германската икономика. А това със сигурност трябва да е червена лампа, която да свети за целият регион, тъй като няма как да не се отрази абсолютно на всяка една държава и от еврозоната, и от Европейския съюз. Това, което се случва на най-големият ти пазар. А германската икономика вероятно ще се свие рязко през това 3 месече, тъй като борбата с пандемията засяга сектора на услугите и дори процъфтяващата строителна индустрия се забавя. На това обръщат внимание от Бундесбанк. В последния си доклад от германската централна банка като че ли вече изцяло изоставих очакванията си за възстановяване през пролетта и отхвърлиха кампанията за вакцинация, която беше засегната от забавяне на доставките и съобщения за възможни странични ефекти, като катализатор на очаквано възстановяване. Т.е. това в момента въобще не стои очевидно на дневен ред, предвид наистина осложняващата се здравна ситуация в страната, пък и в целия регион. Централната банка на Германия добави, че увеличението на данъка върху продажбите, който беше временно намален миналата година, вероятно е допринесъл за значителният спад в строителството през януари. Промишленото производство пък се сви през първия месец на годината, но приемането на поръчки беше силно, износът на стоки се увеличи. Все пак това е една положителна така новина. Но германската статистическа служба отчита значително увеличение на цените на междинните стоки, особено на вторичните суровини и металите. Интересно, че износът на стоки за Великобритания е изключение, но през януари спада с почти една четвърт. А това е първия месец след напускането на кралството на единния пазар на Европейския съюз. И в доклада от миналия месец Бундесбанк заяви, че икономиката ще се възстанови през пролетта, тъй като заразените с коронавирус намалява, а ваксините се разпространяват с все по-голяма сила. Именно това нещо в момента не е актуално и се очаква свиване през свиване на германската икономика в първото тримесечие на тази година. Виждаме, че ограничителните мерки, хвърляйки се и така по-близо към края на месец април и съответно второто тримесечие също ще има редица предизвикателства. А какво ще бъде в фокуса на пазарите през тази седмица? Ще излязат доста данни, свързани с индекса на менеджерите по поръчките, за сектора на услугите ще има за Япония, за производствения сектор, за Германия, също за услугите ще видим и за еврозоната. Подобни данни ще излязат и за Великобритания. Интересното е, че тази седмица всъщност се очаква икономическия бюлетин на Европейската централна банка. Междувременно ще има заседание пък на Швейцарската централна банка, но там не се очаква към момента промяна на лихвените проценти. Към края на седмицата ще излязат данни за четвъртото тримесечие на Великобритания. Разбира се, пазарите следят отблизо и данните за заявления при безработица в щатите. И в края на седмицата ще видим какво ще покажат данните за бизнес климата в Германия. Данните са на института ИФО. Към момента се очаква леко понижение спрямо последните резултати, но може да има и пък изненади в тази посока. Така че не можем да кажем, че пренасите на седмицата с макроекономически данни. Основно ще бъдат следени индексите на менеджерите по поръчките и ще видим какви новини ще излязат от икономическия бюлетин на Европейската централна банка. Много благодаря за този коментар, Маги. Благодаря и аз. Това беше доктор Магдалена Иванова, главен редактор на сайта BloombergTV.bg с редовния си пазарен коментар.